Зори, представи се. Аз съм Зорница Златарова и съм на 11 години. Днеска ще говориш за коя книга? За Ти ми провал, първа част, стават и грешки. Хареса ли ти книгата? Да, много ми хареса, заради това, че можеш да видиш света през очите на някое дете, което не се свързва много добре с реалността и е забавно. Кажи няколко думи за Тими. Представи го на хората, които не са го чели. Тими е много любознателно момче, което мисли, че много знае и се опитва да разрешава детективски случаи, но не винаги му се получава. Затова книгата се казва "Стават и грешки". Има си врагове, има си клиенти, има си даже и домашен любимец, който е полярна мечка. Смяташ ли, че сред твоите съученици или съучениците на други деца има такива, които по нещо малко приличат на Тими? Ами, аз не мисля. Всичките ми съученици са много общителни, никой не се крие и всички общуват един с друг. Браво! А кой ти е най-симпатичният герой от книгата? Тотал. Е полярната мечка на Тими, защото той е много забавен и когато му се нареди нещо, той отива да рови в боклука и въобще не изпълнява. И той беше според мен най-забавният герой в книгата. Добре, Зори, благодаря ти за това интервю.